Здравейте пак. Bushmills City Songs. Тук сме на терасата с Росен и Лорина. Здравейте. Здравейте. Здрасти. Как сте? Харесва ли времето? Подходящо ли за вашето парче? Ветровито. Окей, а как се казва самото парче? Самото парче се казва Песен за Том Уейтс, текст на Тома Марков и наша музика. Вие сте заедно от декември 2013 като сме дует сме заедно. дует заедно. Да, като дует. Добре, достатъчно време да се направи готино парче, а? Окей. Даже няколко. Не само едно. Време за 1, 2, 3, 4. Yes. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Което не е.